Здрасти, колега, ето набързо как може да станат твоите неща. Влиза си в папката, разбира се, нали, трябва да си настроил домейна, да си инсталира WordPress и така нататък. Дали ще е ръчно или не, няма никакво значение вече. Това е според уменията на хората. Влиза си в папката, където се намират всички теми. Те са и тук. WP Content Templates. Правиш си една нова папка. Моя. Кръщава си я както искаш, но по принцип трябва да е с уникално име. Моя тема. Влизаш вътре. Както написах файловете, които трябва да има задължително. Style.css. Нека направим още един. Header.php. Това ти е главният хедър. На всяка една страница ще се показва. Footer.php. Това ти е футъра на всичките страници. Имаш още индекс. Това ти е главната index.php страница, на която всяка една страница, ако нямаш page или single, ще се зарежда тази страница. Прави си page.php, което е за единични страници. Прави си един файл single.php, което е за блог постове. Какво друго? Индекс, така. Functions, тук е малко по-сложно, но все пак говорим за базовите файлове. Functions.php. Правим една директория assets, CSS. От CSS си зареждаме Cascading Style Sheet, нали, стилизацията, и още една папка правим вътре, която е JS, където мога да заредим, нали, да кажем General JavaScript, който ще прави разни базови неща, и да кажем една img директория. Другото, което бях написал, какво беше? Page templates. Значи това ти е папка, от която си зареждаш къстъм шаблони за различни страници. Искаш да имаш страница, да кажем сервис, обаче искаш да е с различен шаблон и си правиш services.php. Като вътре от този файл зареждаш каквито са ти необходими, нали? Вътре лейаутите за тази страница. Както казахме, правим един landing.php. И тук колкото различни страници сложиш, толкова различни видове custom page шаблони мога да имаш. Assets Page Templates, така. Какво друго написахме в... Той избяга някъде, както и да е. Връщаме се обратно. Нека да ти покажа сега как работи. Правя, по принцип аз ползвам Multiple WordPress Network. Това е съвсем различно нещо, но това няма значение. Връщаме се. Сега ще създам един чисто нов бланк сайт. My site. Демо. Слага си тук. Създаваме нов сайт. Сега отиваме в темите. Направихме чисто нова тема. Как я кръстихме? Моя тема. Ето я. Показва се. Сега в момента, ако се върна обратно и махна Style CSS, ето така, и дадем тук рефреш, веднага моя тема ще изчезне и ще даде грешка. Тя всъщност няма да даде тук грешка, ще даде, че няма такава тема broken. Ето я. Защото махаш Style CSS. Връщаме се обратно, слагаме си един от най-важните файлове, style.css, и ако дадем рефреш, вече няма да има такъв broken, ами ще има в активни. Ето. Връщаме се обратно в нашия сайт демо. Отиваме в Appearance, където са ти темите, и сега трябва да имаш моя тема. Някъде, къде е моя тема. Всъщност първо трябва да я активирам за нетворка. Тук е малко по-различно на какъв принцип работи. Давам Network Enable. Сега ако отидем в този новия сайт, който създаваме току-що, в темите, ще имаме видима, ето моя тема. Даваме Activate. Разбира се, тя в момента е напълно празна. Тоест, ако създадем една нова страница, Home, дадем Publish и дадеш Visit View Page, тя ще е празна. Тоест, това ти е Single PHP. Връщаме се в нашата тема. Това ти е Page PHP. Отваряме Page PHP.
Нали, трябва да имаш текстов едитор, да се закачи за FTP, но това са вече малко по-различни неща. Сега, ако сложиш нещо тук, просто сложихме някакъв текст за пример. Нека да запаметим, да рефрешнем страницата и вече виждаш реално какво си сложил тук. Как работи цялата система. Отиваш искаш, слагаме Bootstrap като главен фреймворк, в който има JavaScript, CSS и готови файлове. Копираме целия код, който имаш Cascading Style Sheet, имаш и главния JavaScript. Отиваме в header и footer, които ще са главните файлове, където се зареждат на всяка една страница. Отваряме. В header поставяме само частта, където е header, т.е. до body. Така. За да работи цялата WordPress система, преди да затвориш header, трябва да поставиш PHP hook WP head. По този начин викаш абсолютно всичко от ядрото на WordPress, което е свързано с твоите функции и с самите базови функции на темата. Отиваме в footer, слагаме останалия код, който е JavaScript от Bootstrap и затваряме body и HTML. Тук задължително винаги слагаме WP footer, пак по същия начин, за да може да се зареждат скриптовете от ядрото на WordPress. Ajax и така нататък. Няма да навлизаме в подробности. Какво има тук сега? Page. Направихме нова страница. Връщаме се, която е празна. За да заредим, нека да сложим малко съдържание някакво вътре в тази страница. Ето така. Сега, ако отворим страницата, естествено тя ще е празна. Няма да има нито тайтъл, това ще е текста, който не сме сложили тук. В момента го махнахме. За да се случат нещата, първо винаги имаш PHP get header и другото е PHP get footer. Get footer. Това нещо го слагаш във всичките страници, като page PHP, single PHP, index PHP. Сега ще ги поставим и по този начин вече навсякъде, във всяка една от тези WordPress PHP файлове, които зареждат дадена страница или шаблон, ти винаги имаш header и footer. Т.е. каквото сложиш в header и в footer PHP, винаги ще ти зареждат автоматично в index single и page PHP. Ето така. Какво е необходимо? Ето в момента вземахме Bootstrap сме сложили. Просто да направим две колони. Ето така. Примерно, айде 3 да са. Айде копираме кода, отиваме в Page, слагаме това, едната колона ще я махнем. Разбира се, мога да сложим да направим така call sm. Айде, call sm8. Това ще е за съдържанието и това ще е да кажем за sidebar. Слагаме тук sidebar, мога да го рапнем в heading. То по принцип е хубаво да се рапне в heading задължително. Heading 3 за сайдбара. Тук ще да кажем това ще е content. Тук ще е h1. Но тук направо ще сложим после WordPress loop за страници, където ще ти вади директно съдържанието от самата страница. Как става? Отиваме пишеме WordPress page loop. Влиза си в дефалтския кодекс, където е описано абсолютно всичко, какво трябва да сложиш. Имаш title. The loop start here. If you have post. Копираш си този код, слагаш си го ето тук. Казват как свършва. Ето така свършва. Връщаме се обратно и го слагаме в това в тази колона, която сме направили, отделили за съдържание. Реално по този начин в момента вече имаме работещ луп, който ще зареди каквото му кажем. Казваме, искаме, вземи тайтъла на тази страница. PHP да title. Забравихме въпросите. Нищо, ще го сложим така. Отваряме H1, затваряме H1. Сега като запаметиме, връщаме се на нашата страница.
И имаме title, ето home. Реално, като се върнем обратно в редакцията на темата, ако сложиме каквото и да е, примерно ето Working with SVG, слагаме го като заглавие на тази страница, даваме update, даваме view page и реално имаме заглавието на страницата. Как да си викнем контента? The content или get the content. Ето го. The content, влизаме в the content, слагаме си го ето тук, оставаме си малко разстояние. The content. Когато запаметим, така, ако дадем рефреш на страницата, вече ще ни извади каквото имаме като съдържание, което сме сложили в WordPress администрацията на Edit Page. Реално ето тези тук базови неща. Ако искаш да си го направиш с Lorem, да имаш повече съдържание, да виждаш колко параграфа и така нататък, правиш си 5 параграфа. Примерно генерираш ето тук в сайта на Lorem Ipsum. Генерираш, може да си ги копираш, ето така, връщаш се в страницата, махаш всичките тези неща, пействаш, даваш апдейт и по този начин сега, ако видиме какво съдържа, имаме и текст. Ето вече имаме заглавие и текст. По този начин този код, който е в момента, той е базов. Копираш го, слагаш си го на single PHP, реално ти е за блок постове. Слагаш си го също в index.php, винаги взимаш get footer и get header. По този начин вече където и да направиш нова страница или нов блог пост, ще имаш готов работещ луп. Ето да демонстрирам и за нов блог пост. Имаме тук вече Lorem Ipsum. Нека да копираме заглавието, слагаме заглавие, нека да копираме и текста, който е такъв базов. Даваме така, даваме publish и имаме готов блог пост, който ще се показва пак по същия начин. Lorem Ipsum и текста. И така. Ако искаш да имаш сапорт на бързо да покажа само в Functions, ако искаш да имаш сапорт на снимки, много е просто. Вместо да качаш разни плагини, влизаш си, питаш Google add теме support WordPress featured image. По този начин featured image support featured така thumbnail functionality theme. Така. Връщаме се тук. Ето това е add theme support post thumbnails. Това, когато го поставим в Functions PHP, нека да отворим PHP-то, поставяме го по този начин и както виждаш, връщаме се обратно. Така, и тук нямаме, нали, нямаме сапорт на снимки, т.е. трябва да сложим в съдържанието снимки, както се знае, WordPress има Featured Image тук. Нека да запаметим кода. По този начин казваме на нашата тема, ето ние искаме да имаме сапорт на снимки за страници и постове. И сега, като дадем апдейт и рефреш, вече имаме, нека да запаметим, извинявам се, като дадем рефреш, имаме вече и Featured Image, т.е. когато добавиш някаква снимка, вече тук тя ще работи с постове и страници. Ето, отиваме в пейджове. Имаш и тук Featured Image Support. Как да я покажеш? Тук най-вероятно са написали и Function Exist, така, set post thumbnail и the post thumbnail. Default usage. Check the post if the page has Featured Image assigned. Get the post thumbnail. Тоест може да го направим последния начин. Даваме, копираме кода, отиваме в page, преди контент, примерно, отваряме скоба PHP, викаме си и затваряме. И тук ще му кажем echo, featured image, затваряме. Запаметяваме, връщаме се обратно, даваме тук някаква снимка, качваме някаква снимка, просто примерна. Ето тази. Даваме се featured image, даваме update. Като се върнем в това, ето я снимката, ето ти го и текста отдолу. Нека да се върнем на тези, които направихме с Lorem Ipsum, All Pages, Working with SVG, както виждаш в момента няма.
Връщаме се в Edit, даваме Set Featured Image. Ние вече имаме аплодната снимка, която мога да използваме from Media Library. Ето тази. Даваме Insert into Post. Нека да го затворя това. Само ще апдейтна това страницата. Даваме Set Featured Image. Избираме текущата снимка, която имаме вече. Казваме каква да е, дали да е large, дали да е thumbnail, може да е none. Линка, large, insert into post. Защо стана така? Махаме това. Ще на get the post thumbnail. Featured image. Ами не сме запаметили тук. Orem ipsum няма. Даваме edit на този блокпост. Даваме Set Featured Image. Така. Избираме снимката, Set Featured Image, даваме Update. И сега естествено тя вече трябва да ще се покаже в... Извинявам се. Ето както казахме, значи този код трябва да го префърляме и в Single PHP, понеже пишеме за блокпост. Така, запаметяваме, връщаме се тук на Yes, даваме Refresh и вече имаме и снимка. Разбира се, тя е много голяма и може да се вземеш просто responsive кода за снимки от Bootstrap. Те ти казват, ето, има GSRC, какъв клас да сложиш, Fluid или Thumbnail. Има различни опции, може да си го направиш responsive и така нататък. Казваме, има го Thumbnail или, примерно, нека да е responsive. Връщаме се и на Featured Image, само че тук е малко по-различно, но нищо ще го направим последния начин. С div клас затваряме си цялото Featured Image, ето така, запаметяваме и сега би трябвало снимката да е responsive, след като рефрешнем. Image Fluid. Ще го направим последния начин, тогава махаме тук, слагаме ето така. Няма да влизам в подробности, просто да ти покажа горе-долу как можеш да си направиш нещата сам. Не точно сам, но с помощта на Google, малко четене и така нататък. И сега по този начин врапваме в, ето, както виждаш, има го. За да ти работят снимките, по принцип, виж, аз това изпуснах още в началото, трябва да си настроиш тук в Settings всичките неща, които са необходими, като почваш от General, имаш тук Site Title, Tagline, какъв таймзон и така нататък. На Writing, винаги, когато почваш да настройваш WordPress, имаш дефалт пост категории. Много хора изтърват това Uncategorized, влизаш си на категории, на постове и сменяш Uncategorized на просто General, защото иначе после го забравяш и Google чете некатегоризирани, което не е, нали, много свежо. Връщаме се обратно пак на Writing. Какви да са? General, стандарт, блок едитор или класик едитор. Дали потребителите могат да свичват? Не. Запаметяваме. Четене. На четене избираш
коя страница да ти е начална страница. Примерно направихме Working with SVG, това ще не е нашата начална страница. Тук си забраняваш дали да влизат или не влизат ботовете. Запаметяваш. Discussions, това са коментарите, винаги спираш. Понеже почти никой не ползва вече коментарите на WordPress. Тук дали да ти праща имейл, дали да е ръчно approved, винаги ако съдържа един линк, хиперлинк коментара да го задържи, винаги спирам аватарите, за да върви по-бързо сайта. Медиа. Тук те пита за размерите. По принцип винаги ги махаш. Не винаги, но аз винаги ги махам, за да мога аз да си задам каквито искам параметри в функционалността на темата. Давам Save. Permalinks. Permalinks винаги са къстъм. Айде, отиваме на Permalinks. Винаги са къстъм, не така както са в момента, примерно. Даваме postname, custom и тук ще показва само името на сайта и URL-а на поста. Връщаме се сега в Allposts, нашия пост, който направихме. Ето така. Image Width, Image Fluid. За да станат нещата, просто трябва да зададем един то не е нов клас, ами да кажем и тук в снимката imag, max with 100%, hate auto и му казваш object fit, за да го разпределиш като избереш contain, то се събира в тази колона. Ако дадеш none, няма разместване, винаги давам cover. И това нещо сега, по принцип, може да си го сложиш в един отделен стил на темата, който ще зареждаш от header или от functions, но нека да го направим по-простичко за в момента. Ето от тук, в header слагаш style, това се казва inline, слагаш го, style, запаметяваш, save и вече по този начин сега намалихме снимката. Мога да ви кажем, искаме да е максимум 400 пиксела, Max Height 400 пиксела и това Object Fit ще ги събере по височина и по дължина снимката в тези 400 и дължината на колоната като пиксели. И снимката няма да се размазва, ще седи центрирана вътре. Може да погледнеш ето от тук, по този начин, махаме cover и казваме contain или fill, да запълни самия елемент вътре с височината и дължината. Ето така, връщаме се обратно, запаметяваш си го по този начин, ето така, и вече имаш снимка с заглавие, с текст и така нататък. Ако искаш да си сложиш, да кажем, цял футър, отиваш просто давам пример как може да бъде направено бързо, да си имаш вече и футър винаги, отиваш в Bootstrap Examples, копираш си целият код направо, който е от контейнера, директно влизаш си в футъра, където сложи целият код. Оставаш малко разстояние, копираш, слагаш, запаметяваш и вече имаш абсолютно навсякъде и футър. Като този футър вече той е в най-долу. Това е страница. Ако отидем на пост по същия начин, на всяка една част от сайта ще имаш и футър винаги. Ето така. По същия начин мога да си сложиш и отделен хедър, в който да си работиш. Нека да вземем един хедър да сложим, просто да покажа. Хедър са ето тук, хоп. Избира си да кажем ето този черния. Копира си кода. Не иска main, иска main всъщност, добре. Отиваме си в header PHP. Реално след бодито слагаш main, отваряш го тук, в футъра го затваряш преди футъра и по този начин винаги всяка една индекс single page PHP ще си затворени в main HTML. Отиваме си обратно в хедера, слагаме този код, който е за хедера, който избрахме, запаметяваме и вече абсолютно на всяка една страница, която направим нова, ще имаме и хедер, както виждаш ето тук. По същия начин ще е и за блог постове, за категории, само че за категории не сме направили отделна страница, което е
архив, ако нямаш отделно направени категории PHP, archives.php винаги ще ти зарежда тагове, категории като шаблон. За да ти работи съвсем базово по същия начин. Взимаш кода от Page и си го поставяш там, за да имаш винаги нещо, което работи. Нали, не да ти е щупено, да ти е 404. Ето по този начин. General. Само че тук, нали, ще показва, защото лупа е отворен и никога няма да работи както трябва, по принцип. Връща се в това и си махаш ето до тук, за да си имаш просто архиви. Така, ако си направиш категории по същия начин и забравихме още един важен файл, 404.php, това ти е страница, където ти се показват грешките, когато нямаш така създадена страница или има някакъв проблем с сайта. Тук 404 се показва точно с такава цел се прави тази страница. Като има естествено отново в template директорията, казваш 404 и направо ще ти покаже реално какво мога да направиш с тази страница, защо и така нататък. Ето. Page not found, директно мога да си вземеш кода и да си го поставиш на текущия, който имаме ние. Това тук ти е името на домейна, на темата на домейна. Нашата е моя тема. Просто трябва винаги да ти работят хуковете. Моя тема ли беше? Моя тема. Моя тема, да. За да ти работят в повечето функции, винаги, ако копираш някъде другаде код, това е текст домейн, трябва да се смени с твоя, разбира се. Тук мога да го сменим на български. Няма такава страница. Запаметяваме. Също така мога да сложиш и част от тези кодове, които са ти предоставени тук. Ето, както каза, get sidebar, get footer. Това винаги ти ги зарежда. Ти си ги зареждаш реално на всяка една страница. Влизаме обратно на visit site. Слагаме примерно нещо си и сега трябва да ни се покаже. Sorry, ето, no post matches your criteria. Тоест, това е 404 страницата, която създадохме. Ето тук. За да няма проблеми с това тук, което го виждаш overlap, ако използваш Bootstrap, може да кажеш просто ето тук empty margin top, margin top 5, padding top 3 примерно. И това да си го сложиш където имаш такъв код. Но както казах, доста трябва да почетеш за HTML, за някой фреймворк, който ще ползваш и така нататък, за да може да ти е по-лесно после, като ако тръгнеш да се занимаваш, нали, с създаване на къстъм теми, не да си купуваш теми и така нататък. Общо взето е това и виж с колко файла са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 файла и 2 папки. Имаш вече напълно готов работещ WordPress с каквото и да създадеш и вече от тук нататък можеш да се научиш да ползваш Bootstrap, където ти е показано абсолютно всичко, кое как става, нали, бредкръмбове, бутони, карти, навигации, модули и така нататък, които да ги поставяш в тези файлове, които създадохме, индекс, single, page и така нататък. И общо взето нещо такова. Другото, което да не забравя да покажа е Page Templates, тук където създаваш къстъм. Ето да кажем, искаме да имаме Service PHP, Service Pages, отделна страница. Този код се слага горе Template Name, който е коментиран и казваш страница с услуги. Пак се взимаш хедера. Така. И пак се взимаш футъра. Това е почти винаги. Не почти винаги, но винаги трябва да взимаш get header, get footer, за да могат да се зареждат всичките файлове. И сега, ако се върнем обратно в темата на страници, защото тук създаваме къстъм шаблон, за да направиш нова страница. Даваме Add New Page и казваме услуги. И тук само че не запаметихме, естествено. Така. Нека да запаметим като драфт. Сега ще се рефрешне и вече имаш дефолт темплейт. Ето както виждаш, страница с услуги.
Ако го смениме, ето така примерно. Къстъм страница за услуги. Запаметяваме го това нещо. И сега като дадем пак Save Draft, в Templates ще имаме ето къстъм страница за услуги. И сега като я публикуваш тази страница, понеже нямаме нищо сложено, взимаме само header и footer. Не взимаме никакъв контент. Реално, ако си вземем лупа, който казах е този тук, if have post, the post, title и the content, реално ако сложиш тази част от кода, ето така, направо цялото нещо си го копираме вътре след get header и преди get footer, ето така, и си го слагаш и вече имаш работеща къстъм страница с услуги, която ти показва, нали, дефолтския луп с заглавие и така нататък, което стига да запаметим, естествено пак. Казваме ето текст за услуги, услуга 1, услуга 2, услуга 3 и така нататък. Просто пример. Услуга 4. Ето така, даваме апдейт. И сега виждаш шаблона, който сме избрали. Реално, ако махнем да кажем the content, ако му сложим един коментар тук, и дадем рефреш, няма да имаме съдържанието, което е вътре с bullet point-ите. Ако го върнем, което the content изима реално контента от WP Admin Page Editor, даваме запаметяване и сега се връща и имаме пак текст за услугите. Общо взето, е това. Ако искаш да имаш съвсем различни неща, примерно искаш да имаш, да кажем, да не е Jumbotron, ами примерно ето тези. Имаш страница с услуги, които искаш да показваш нещо подобно. Копираш си кода, copy the element и където е the content, или преди, или след, или ако искаш въобще да го няма този луп, да си имаш някаква просто къстъм страница, махаш го това нещо, поставяш кода, който взимаш от фреймворк, нали, от Bootstrap, връщаме се обратно и имаме това нещо, което реално е показано в тук. Малко е свито, защото не сме махнали сайдбара. Ако искаш да махнеш сайдбара, просто махаш сайдбара и тук казваш 12 или въобще го махаш като... защото той има вече контейнер, т.е. целият код за контейнер и така нататък може да се изчисти и оставаш само кода, който са ти предоставили от Bootstrap за тези три колони с future title. И сега като дадеш рефреш, вече ги имаш ето по този начин. Искаш да си сложиш още нещо. Примерно искаш ето тези icon grid. Копираш си кода, слагаш го след текущия, който си сложил, нали, за сервис къстъм страницата, която е къстъм template за услуги. И вече имаш и icon grid. И по този начин си градиш къстъм страници с определени елементи вътре. Надявам се да съм ти помогнал малко поне. Ако имаш въпроси, питай. Чао за сега.